От древността до наши дни човекът търси съвършенството и ние се вдъхновихме от човека в търсене на съвършената банкова карта. Изучихме законите на перфектния баланс, за да постигнем най-добрата функционалност и се погрижихме за максимална сигурност. Така открихме най-доброто съотношение между вас и нас. Дебитна карта без такса теглене, от който и да е банкомат в страната. VPay от Българо-американска кредитна банка. Вашата карта със сигурност.